Според стари легенди, тук някъде трябва да има 7 езера, но за момента нищо не се вижда. Но ще ги потърсим и ще ги намерим. Също така има легенда, че до тези езера има хубава храна. Може би са имали в предвид това тук. Да, вероятно това е езеро. До тези ниски шубраци най-вероятно расте. В шубрака се е скрил тукашната известна и жилава и гнусна и гадна буба, която никак не е безопасна. Сега ще... О, ето. Трябва да си много ловък. Ето е. Сега ще се опитам да я изям. Виждате колко е гадна и мърда. Не трябва да ви заблуждава малкия вид. Ето, вече е мъртва. Почистваме тук и ще похапнем добре. Вкусът е ужасен. Ето виждате. Но това ще ми набави необходимите за деня протеини. Мисля, че ще да потърся малко риба. Това тук ми става за ядене. В такива водоеми не трябва да се заблуждавате. Понякога водата достига до цели 50 метра дълбочина и само опитен като кокотока грила разкара барбекю може да си гмурка до такава дълбочина. О, ето виждате, това е сьомгова пастърва от Норвегия, която с хеликоптери още маети са довлякли, но трябва да си много ловък, за да успееш да гониш. Ето го. Ето. Не, за съжаление, това е пак от гнусните буби. Но ще ми набавя необходимите за деня протеини. Очаквайте скоро връх мусъла и други животни за ядене. Това